Игра на светва, мишката лети, пламен създава нови светове, нали? Скетчуп е нейното кралство сега, визуализации прави с лекота, слага текстури, завърта модела, към съвършенството смело е поела. Сенки и светлини наглася с усет фин, всеки нейн проект е номер един. Готови ли сте? Пускай рендъра! О, пламена на скетчуп царицата, за марката Пъчков тя е искрицата. Превръща идеите в жива картина, с дизайн, който стопля като камина. Визуализации прави от най-висок клас. Пламена е истински гений за нас. От празен екран до завършен детайл, тя работи с безпогрешен и уникален стайл. Клиентите гледат и дъхът им спира, тя най-добрата визия винаги намира. Мебели, стаи, цели интериори, щом пламена чертае няма кой да спори. Сенки и светлини наглася с усет фин, всеки нейн проект е номер един. Едно, две, три, рендър! О, пламена на скетчуп царицата, за марката Пъчков тя е искрицата. Превръща идеите в жива картина, с дизайн, който стопля като камина. Визуализации прави от най-висок клас. Пламена е истински гений за нас. Зумва напред, завърта в 3D, няма тайни за нея, просто супер е. Дизайнът оживява пред нашите очи, марката Пъчков с нея ярко блести. Пламена на скетчуп царицата, за марката Пъчков тя е искрицата. Превръща идеите в жива картина, с дизайн, който стопля като камина. Запази проекта, експортни файла, тя е дизайнер с най-добрия стайл. Поздрав за Пламена, поздрав за Пъчков и перфектния рендър.